Здравейте, тук съм аз, Рей Мистерио Дъда. И както ви обещах, най-вероятно преди не знам, няколко месеца. Сигурно даже преди една година. Ще правя епизоди на Майнкрафт. И една секунда. Окей, да, ще правя епизоди на Майнкрафт. И ето ги тях. На най-новата версия съм 1.7.2. И започваме. Ето Майнкрафт. Това е Майнкрафт. Майнкрафт. Да. Добре. Ще играм синглплеер, само че играта ми много ми лагва, защото трябва да си преинсталирам компютъра. Ще извинявате за това, сигурно ще снимам по-натам с по-хубав скринкаст. Така, добре, как да се казва? Ще се казвам RMD. Не, ще се казва както ще се казва и поредицата. Това поредицата ще се казва BG Survival with RMD. Окей. Добре, BG Survival with RMD. Bitch. Добре, Word Options. Така, структура сон, така, бонус чит. Значи, читовете ще ги позволя, защото може ако нещо ми потрябва, например, мелан, нали, диня, защото не знам просто как се взима. Ще взема от това. Не, суперфот, не. Добре. Некъв случайно си да напишем. Не знам дали да ще стане. Добре, надявам се това да стане. После искам много да намеря някакво село сега. И първите още ще ги игра на... Ето Loading Terrain, Loading World, Building Terrain. Така, първите още ще ги игра на Peaceful, просто защото не мога да смогна да се бия, нали, да снимам. Не че... Просто много ми лага играта и затова ще позволя Ох, кога беше бе, аде бе. Да игра на Peaceful, ай, браво на мен. Казах. Сега ще видите върховно ползване на Рамадан. Значи. Лошо начало. А това сигурно защото снимам с скринкасти на всичкото горе. Як си добре. Гледайте ме, имаме си пещеричка. Едно, че пещерата е най-скъпо нещо в Майнкрафт. Не, диамантите и емералдите и да намериш село на Survival. Надявам се, мисля, не знам. Ами така. Както винаги. Сега ще ви покажа скина ми, ето. Зък. Готин ендерман. Оп. Това е то. Minecraft, BG Survival. Ой, ще падна, мангал. Добре. Значи, ако може ли някой да ми напише в коментарите как да взимам диня без Game Mode. Ако ми го напишете до следващия епизод вече ще го взема както сте ми написали. Понеже много хора не го гледат това и надали се. Нали, да, ние ще го гледа, да, но той... Какво да ми каже? Не знам колко... за динята как се взима. За тиква знам, мога да се намеря и така. Много съм просто. Най-важното е това. Също съм по-играл да написал съм добре. Айди, копай. Така. Getting wood.
Значи ще събирам achievement, мисля, че така се в този епизод. Също не. Няма, това ще бъде по-натам. Само, че може би ще има проблем с намирането на енда, тъй като нещо в... Нали знаеш, че всяка Minecraft има някакъв бъг. Мое е, че не мога да хвърлям неща. В смисъл, мога с нежни топки и яйца да хвърлям, ама ендер пегли не мога и такова. И това как беше от гаста, дет се такова. Дет гаста го хвърли, как беше? Не знам. Добре, как биде? Крафтване. Зък. Готово. Вече ли била. Да се вкали каштурка или по-и което такова. Каштурка ще ти направя. Някъде ще намеря пространство, после ще търся това само. Само, че най-важното за мен също така е легло да си направя. Само, че не знам къде ще намеря овци, защото тук нещо не виждам. А щом все пи се спалват, нали? Значи трябва да се спалват и животни да пусват. Те са... животни тия. Нали? Все пи. Нали? Говори като някакъв нолдет, никога не е играл Minecraft. Това да не бъде рамбаям. Ако не може рамбаям, ще се застрелям. Не. Добре, значи ще живея. Ама, яко ми изглежда това. Тука... Тикви. Минискус. Намерих си минискус. Може да гледате в сървър, де това си гледам, доста често джойнвам. Казва се Хистерия Крафт, много яко го направих този сървър. Преди беше само разгърмени неща. Нали? Силно е бил... Не, той сигурно е нов сървър, това не съм го виждал преди. Не знам. Може да ги гледате там, може да се срещнете с мен, скина ми е Леонелос. Като го получите. Като го прочетете, ми напишете, че съм Рамада, ще се сети, нали, защото там никой не джойма друг с Леонелос освен мен. Поне така си мисля, да и се надявам така да си остане. Гледайте върховния лак. Ама като ви казвам лак, значи лак. Не такъв за ногти, не такъв за паркети също, а гейм лак. Кав съм пичо прасе! Чакай да го килна! Умри Букук. Не Букук, той е добро прасенце, ще ма спаси живота. Още е прасето. Но как може толкова много прасет да няма никой на овца? Ужасно лагване. Никой няма да иска да гледа такъв епизод. Forever Alone да кажем. Умри Букук. Не Букук. Хубава свинска пържова. Взех ли насока? Но мога ще има малко угодня. Не, то написано, не се угоднява, да. Запълна там. Сега, овците да намерим. Тиквичка. Минискус. Вълк! Стига. Ма те не са ли само в тайгите? Ще ме хапе. Май не, не. Забрах, че те са неутрални, в смисъл не атакуват като ако не ги подразниш. В смисъл да ги удариш или нещо подобно. Но ме виждам, че този скринкаст автоматик може да снима само 15 минути. Поне безплатната версия. Така. Вероятно, той понеже е малко бързо в този скринкаст автоматик, ще има някакви шумове в звука, за което се извинявам. По-натам ще снимам с някой банди към или фрапс. Надявам се с фрапс да успея, защото... Не знам дали ще намерим, само че намерих много тиква, което ме харесва. Само май ще няма търса, защото от тия тики са като си ги взех, ми стана някакво такова яко. Виж... Коя копая тази или тази, не знам. Как гледайте са къдам това много голям тип. В смисъл, мисля, че го знаете. Той прави много яки клипове, аз всъщност от него се вдъхнових да правя на Minecraft клипове. Просто много ме кеф как ги прави.
Има около 5000 абоната, не вярвам да не го знаете. Има някой, който не го знае, бе. Знае да знака. Който знака мен не ме кефи много. Не знам. Без хейт, това е лично мое мнение. Са реални той. И знака преди бяха по моите приятели в ветере. Не знам. Не съм някакъв такъв. Добре, сега. Накъде? Не знам някакъв къде. Ех, то се умърля. Голям сам пич. Нищо, аз съм се фукам, само дет съм голям пич, повече от вас. Нека идеш сега. Иначе, вие сте по-пичове, че ме гледат, аз това трябва да се радвам, че изобщо някой ме гледа. Аз гледа качествени клипове, правда? Ама вие ме гледате, благодаря. Само да ме ревна. На колкото си не знам, добре. Сега имам си някакви приятелчета. Не знам си питам. Парашутисти, самолети, така да гледа. Самолети, мразя, фети, та-та-та-та-та-та-та. Кав сам рападжа. Стига такова лак, че няма да си. Те епизодите, 190% от епизода майче е само лак. Много смешно. Само че ти овци нещо не ми идват, виж. Нещо не ми се появят овци. Мангалски овци. Чалгата долу, между другото. Долу чалгата, горе рапа и метала. Всичко окей. Най-вече горе с мощ. И се предавам всички яки ютубъри. Надявам се аз да стана някой ден някакъв ютубър, ама за една година съм направил 64 абоната надали. Значи да получа... Ох, не си някак сега. 10 години чакам майка за да получа нещо яко. Така, различи. Стане по някой път да направя някакъв клип, да стане някакъв хит, ама което е много малко за мен. Сега ще ме хеби да видя клипа и то да не е на... То сега като съм написал... Много пуших преди да го направя този клип, много... Като Наско. Гледате ли нас? Гледате го Наско. На спирката, он е там. Господин на спирката. Значи ако си направя само че тук... В къщата може би малко... Вече като го игра на непи и слушай. Ни дойдат малко чудовища да ме бият. За 2 минути имам. Надявам се да направя за 2 минути. Окей, да се направя къщичка. Най-важно крафтинг тейбъл. Маля, ще да забравя най-важно трупа. Дзък. За 20 ще да направя. Или пък да си го изкопа в това. Ще направя някаква малка. Дървена. От дърво. Не задължително да е много голяма. Добре, значи правилното на къща ще бъде в следващия епизод. Той ще свършва. Мари, чао. Да. Бай. Благодаря за гледането. Ако изобщо набере такива. Значи, ако този клип вземе 30 гледания, ще е цяло чудо, разбираш. 30 гледания за една седмица. Чудо на чудеса, разбираш. Защото просто много лагва и сигурно ще има много и дислайкове и така. Нищо. Няма да обръщам внимание на хейтерите. Бай! Много ползи от Реал Мадрид. Пич! Ние сте бичове, аз съм пич. Вие сте пичове, аз съм... Не, вие сте пичове, аз съм бич. Не, вие сте пичове и аз съм пич. Бай сега. Да!